Пазарът на приложения на Google Play е претърпял драматичен спад от 47% в наличните приложения, от 3,4 милиона на 1,8 милиона от началото на 2024 година. Анализ от доставчика на информация за приложение AppFigures приписва спада на по-строги стандарти за качество, разширени ръчни проверки и засилено прилагане на мерки срещу нискокачествени и подвеждащи приложения. TechCrunch съобщава. През юли 2024 година Google обяви, че ще повиши минималните изисквания за качество на приложенията, което може да е повлияло на броя на наличните приложения в Play Store. Вместо само да забранява крашващи, неинсталиращи се или неправилно работещи приложения, компанията заяви, че ще започне да забранява приложения с ограничена функционалност и съдържание. Това включва статични приложения без специфични функции, като например текстови приложения или приложения с PDF файлове. Включва и приложения с малко съдържание, като например тези, които предлагат само един тапет. Освен това, Google забрани приложения, предназначени да не правят нищо или без функция, което може да са тестове или други изоставени разработки. В отговор на запитване за коментар, Google потвърди, че новите му политики са фактор, който включва и разширен набор от изисквания за проверка, задължително тестване на приложения за нови лични акаунти на разработчици и разширени ръчни проверки за приложения, които се опитват да подведат или измамят потребителите. Освен това, компанията посочи и други инвестиции през 2024 година в изкуствен интелект за откриване на заплахи, по-строги политики за поверителност, подобрени инструменти за разработчици и други. В резултат на това Google е предотвратил публикуването на 2,36 милиона приложения, нарушаващи правилата, в своя Play Store и е забранил над 158 000 акаунта на разработчици, които са се опитали да публикуват вредни приложения. TechCrunch отбелязва също, че ново правило за статуса на търговец, което влезе в сила в Европейският съюз през февруари, може да е друг допринасящ фактор. Той изисква от разработчиците да показват имената и адресите си в списъците с приложения, а неспазването ще доведе до премахването им от магазините за приложения в Европейският съюз.